Фейсбук. Мястото на най-интелигентните, най-грамотните, най-културните. Всичко най. Фейсбук е получил много странна и известна фраза, че това е мястото на най-големите загубеняци. Извинявам се, имам предвид най-читавите хора в интернет и в социалните мрежи, поради застаряването на така нареченото население. И поради някаква причина тези хора остават във Фейсбук, понеже това е една от първите платформи, които въобще възникват и които получават известност в страната като цяло. Днес ще ви представя най-добрата интелигенция, която може да се събере. Докато се геймират, направят прическа, обезкосмят, поглеждат във Facebook, TikTok, Instagram, умнят го в мрежата. Ау! Левел. Левел? И деня свърши. Кога ще работят? Не съм спирал да работя. Докато се геймират, направят прическа, обезкосмят, т.е. поддържането на лична хигиена е нещо лошо. Така ли? Момичета, от сега насетне, не си бръснете. Бъдете като Лилия Матеева. Нищо впечатляващи. Компетентни, платени пубертети оставиха 1,6 милиона работещи без нови заплати. Иска се ръкъл, употреби ги мафиотската партия РРДБ, Падев и олигарсите. Натам, моля те. Минк. Фалшив профил. Аз подкрепям ГЕРБ. Личи. Нищо не се различават от Кирчо, Сенчо и Лена. Като детски балони са. Шарени и лъскави отвън. А отвътре въздух. Арка? Обали са най-умните представители на младото поколение и ще им изказа лишета нещо голямо. Нещо голямо? Ама какво е това нещо? Не знаят. Не ни натоварвайте с песимизъм за бъдещето на родината. Нещо голямо? Не ни натоварвайте с песимизъм за родината, за бъдещето на родината. И как по-точно е насърчаването на гражданите да гласуват и да има свободни и честни избори е песимизъм и отделно от това изчистването на съдебната система така, че да работи, а не е ли по-скоро оптимизъм, а не песимизъм? Так един посерко обвинява, че Борисов не е компетентен в политиката. Да се смееш ли, да плачеш ли? Да, впечатляващо беше, чак смешно. Хитър човек, който управлява град, държава и партия, наречен така нелепо от една млада студентка. Моля? Студентка. И по този начин ли изглежда една студентка? А доколкото до първия, който ме нарече посерко, още един интернет трол с фалшива страница във Фейсбук. И то това не е трол, бе, маняк. Това е цяло конище, бе. Какво е това, бе? Малко тъпички ми се виждат. Щом сме малко тъпички, а не много тъпички, е супер! Двама гейчета и тази в средата трябва да е приятелката им. С ден победи 9 мая. Истински патриот. Двама гейчета и тази в средата трябва да е приятелката им. Тоест, аз и Мартин сме гейчетата, които се харесват, а тази в средата е нашата приятелка, в смисъл, ние сме в полигамна връзка, или имаш предвид, че тя е наша приятелка в смисъл, че ние сме търмата женска компания, така ли? Нищо не е става от тях. Абсолютно неграмотни. И повтарят едно и също. Пази Боже от такива да яват България. И какво викаш абсолютно неграмотни? Господин Любенов, какво значи буквата З? Питайте тези млади хора и второ сега, след като правителството подаде оставка, какво ще правят след като техните родители и дядовци и баби няма да получат увеличение, плюс това те не могат да представляват всички студенти. Какво значи буквата З? Трябва да ме питат какво означава буквата З. Това е само да те питам какво означава цифрата 2. Именно оценката ти по правопис.
Поредното фалшиво реформаторско бездарно поколение. Неграмотно и също толкова нагло, колкото старото. Тоест, обиждаш себе си, заедно с нас. Завладяна държава от ДС и БКП. Искаме нови лица и промени. Мирният протест е крайна форма. Цитати на модата. Промяна. Не разбирам автора какво иска да каже с това си произведение на изкуството. Чакайте да му разделям профила, за да видим по-добре какво точно има предвид. Опа! Значи си имаме дърт комунист. За мир, проч с дороги, поджигатели, войни. Окей. Любенов, защо сте ги поканили толкова некомпетентни? Не знаеш ли кой с го гласува по принцип Конституцията и до млада книга? Нови консумолци не са нужни. Комунист ли ме нарече? Бойко Борисов може да е омръзнал на много, защото няма алтернатива. Това е най-малното нещо, което съм чувал до момента. Но да кажеш, че е политически неграмотен, е некомпетентно и пристрастно. Да, и също така се нарича изразяване на собствено мнение и позиция. Същия Бойко Борисов, който обиждаше едно цяло поколение, че не е модерно да пляска с ръце и започна да играе кючек пред бялата дъска, пред която си беше нарисувал корабче ли? Този ли? Но това е корабче. Рисувал съм корабче. Между другото, в това поколение на зета, пляскането не е модерно. Трябва да измислиме нещо друго. Топане с крак. Нещо различно, но не това. Това не е модерно. Така, нещо. Да, може. Само искам да подскажа на Александър Асенова, студентка по право, която каза, че е само трети курс и не знае какво ще стане, ако не може да се посочи премиер от тези, които имат право по Конституцията на Република България. Учебната дисциплина Конституционно право в ВСУ се изучава през трети семестър, т.е. първи семестър през втората година на обучението. Аз искам да ви подскажа, Ивалинка, че нито един юрист в момента, нито един преподавател не знае какво ще стане, ако не може да се посочи премиер от тези, които имат право по Конституция. И мога да ви гарантирам, че тук абсолютно нищо не пише по темата. Представителна извадка на Ханко братовците ли са? Ханко кви? Ханко братовците? Поне казаха няколко конкретни неща. Следват право в СУ и са трети курс. Значи, слушай ма сега какво ще ти кажа. Извинявам се. ПП-ДБ Комсомол. Млади идиоти, които се мислят за гении. Още един, който ме нарича комунист. И какво точно съм комунист и евроатлантик едновременно, след като ПП-ДБ не се ли водят евроатлантическа партия. Млади идиоти, които се мислят за гении. Да, аз съм Александри Айнщайн. Видях Джензи, което да се е хванало на работа в завод със средно образование. Запетайки не са нужни. Набиват ми някакви студенти по право и не знам си какво, които развиват теории и опорни точки, но нямат един ден опит в реалния живот. Говорят за деца на комунисти, облечени като демократи. Ами точно такива ги поддържат и ги изкараха на протеста. Ами не, излезах на протеста, защото аз излезах на протеста, не защото са ме викнали. С тази профилна снимка, как по дяволите се снимаш по този начин и очакваш каквото и да е смисъл? Информация. Работи анализатор, пиар експерт, журналист, дизайнер, космонавт, учител, физик, химик, психотерапевт. Дами и господа, българския Джони Синс на Фейсбук. Той работи всичко. Вчера акцентирах вниманието върху четвъртата част на Матрицата. Направих го умишлено, защото бях сигурен, че там ще бъде казано нещо важно, което пряко да ни засяга и нас, ганьовците. Посланието беше в последните 10 минути на филма, когато този, който беше активирал наново процесите, каза на Нео и Тринити, че идеите ни са почтенни, но няма кой да ги последва. И каквото и да направят овцете, пак ще си останат там. Ще продължават да блеят в едни хора и да продължават да искат да бъдат контролирани. Ние стоим вътре в матрицата. Не защото не можем да избягаме, а защото ни е страх. Страх от света извън нея. Защото така сме програмирани да ни е страх.
Какво по дяволите? Значи, през цялото време съм бил в матрицата и нищо от това не е истина. О, слава богу, мислех, че съм контролиран от някакви идиоти. Личеше си, че не съм наясно с реалностите. Не как, нали току-що разбрахме, че сме в матрицата. Всъщност, нищо не е такова, каквото изглежда. Остава с тия конспирации. Бе, стига глупости! Впечатлили всички в България. С какво? Че не знаят кой е министър-председател. Айде, усрахте се вече. Имам перфектната корекция за профилната ти снимка. Перфектно. Добре, спирам с шегите с Кръвокол, спирам. Доколкото разбрах, тези младежи били от ППДБ и Асен Василев ще да ги покани да управляват заедно. Ало, Асен? Абе... Ти нали ни покани да управляваме заедно? Кога точно трябва да е? Кой разпореди това безобразие? Като ги слушах и както имах запек, ми се присра. Направо диария ме хвана. Look at this dude. От брат. Кио, Лена и Кокорчо, номер 2. Този Александър Иванов е следващия водещ на 120 минути. Първият отляво. И добре дошли в 120 минути. С мен Александър Иванов. Тези тримата стават само за някакво удобнопробно порно. Аз такива комплименти не съм получавал не знам от колко време. За да може да участваш в такъв проект, трябва да си поне малко хубав, за да може да има някой да ти се изкефи, така че аз това го приемам като комплимент. Ужас! Тия пикловци от нищо не разбират, но скачат като петли. Добре, чакай да видя ти точно какво разбираш, като ти влезна в профила. Поколението Гей Зи. Това Z от руските танкове ли го копираха? Да. Путин даде името на нашето поколение. Възпитаници от агентурата на Сорос. Първо бях ПП, комунист, а сега съм от агентурата на Сорос. Колкото повече са зомбирани младите, толкова повече ги хвалят и бутат и системата. На Запад е същото. Оттам дойде тази политика на действие. Да се бутат най-послушните, най-наивните, най-зомбираните, най-изпълняващите, най-мултикултито. Така, ще ми обясниш ли защо по дяволите си сложил нацист за кавица във Фейсбук? Са адските пиперчета, гледайки в Дарик. Жалка работа. А това случилата е копие на разциверния индиец от 120 минути. Трябва да се върне редовната армия със служба 2 години. Случайно от армията ще ти позволят ли да рисуваш някои графични фантасмагории? И защо рисуваш фотография и я качваш във Фейсбук? Внуци на агентите на ДС. Тие само фашист не ме нарекоха. То не беше комунист. От ПП, Соросуит бях. На Путин общо взето съм човек, защото нали З. После станах агент на ДС. Фашист. Само не съм бил. Поколението зомби. Розовият Хитлер. Югент на Сорос и консумолците на ПП.